Добър ден, здравейте! Аз съм Мария Силвестър и ако се чудите откъде идва това странно име, веднага казвам. От баба ми Мария. След като разбулих тази пазена от поколения мистерия, нека ви разкрия дори още по-големи тайни от света на популярните личности у нас. В смисъл в България. У нас има само една популярна личност. Баба ми. Но да не се отплесвам сега, да ви плесна с днешната ни класация топ 10 български звезди, кръстени на известни личности. Започваме силно по-албански. Ромина Тасевска е кръстена на Ромина Пауър. Кой? Значи повече знам Ромина Донова, отколкото Ромина Пауър. Ей, сега много ще си изложа. Нямам представа за какво става въпрос. Еми, Ромина Пауър. Не е моето поколение, да кажем. Със сигурност съм запознат. Аз бях много малък, но знам, че Ромина Пауър беше оформила много мъжки характери през 70-те и 80-те години. Албано и Ромина Пауър са звезди от времето, когато италианският беше на мода и Теличита не беше мръсна дума. Чиничита? Аха! Сетих се. Чувал съм песента, но нямах представа, че е на Алабама, не е, а кой? Вече веднага навръзвам пъзела. 100% майка и баща и на Ромина са били върли фенове на Ромина Пауър. Даже може това да е била и песента на тяхната сватба, да се скаре. И те ще кръстим щерката. Няма на бабата, няма на дядото. Ромина Пауър. Разбира се, българското си е българско и бързо развива поприще след поприще. След като Ромина вече е покорила детските върхове на вокалното изкуство, тя продължава напред като модел, спортист, бизнес дама и водеща. Рядко срещано е така красавица да бъде с къса коса, но нея много и стои. Много се радвам, че нашата Ромина е станала по-известна от Ромина Пауър. За мен поне е по-известна. По-скоро човека прави името, а не името да прави човека. Когато избираш име, между другото, точно тогава разбираш колко много хора не харесваш. Моят артистичен псевдоним е само една сменена буквичка. От Мартин е станал Мартен. И попитах майка ми тогава какво мисли, ако официално се казвам Мартен, а не Мартин. Тя каза, че е тъпо това решение, защото първо не пречи да продължавам да имам Мартен като алтер-его, а и второ, моят път, моят късмет, моята енергия от началото е тръгнала с Мартин и смятам, че трябва да продължи така. И беше доста... повярвах и доверих и се. Пожелаваме на Дарко и Ромина дуетът им да е много по-траен от този на италианците. Добре, че родителите ѝ се е кръстили Ромина, а не със следващото най-добро Шора Досифои, ако знаете какво е. Ако не, потърсете ламбада. На номер 9 сме сложили певицата, която за малко да бъде кръстена на Софийския университет. Алма, която е изцяло орисана да бъде знаменитост. От една страна, тя е дъщеря на Саня Армутлиева, а от друга е кръстена на красивата виенчанка Алма Малер, която вдъхновява не един и двама композитори, художници и писатели. Някаква жестока муза, която се казва Алма. Перфектно име с такова обяснение за дъщеря ти. Алма е много интересно име определено. Не съм го срещала, не съм го чувала до сега. Саня Армутлиева си е човек на изкуството. Тя няма просто тук така да вземе едно име и хоп и така да се кръсти дъщеря си. Алма ми е много красиво и мисля, че го имаше в някое детско. Обаче не знам кое. Заради наличието на наследствения музикален талант и силата на социалните мрежи, младата Алма просто няма извинение да не стане истинска звезда. Алма си е достатъчно артистично. Тя като че ли Саня е знаела на къде отиват работите, още като се е появила малката. По-скоро звучи като псевдоним, определено. Определено не мисля, че е лесно, защото Саня е много взискателна и тя иска да направи момичетата си жени, бойни, силни, още от тази възраст, така че тя ги тренира много, много усилено. Не смятам, че е по-лесно да станеш певица. Можеш по-лесно да се реализираш. За разлика от фаталната муза Алма Малер, която ври и кипи в любовния живот, Алма оставя таблоидите гладни и сериозно заляга над учене и кариера. И има да оправдава
доста очаквания. Алма е много, ама много талантлива. Аз се познавам, супер скромно момиче, много начетена, много интелигентна и много добре изглеждаща. Още взето има всички качества, за да се превърне в една не просто българска звезда, а дай Боже и световна, защото е млада, което е много голям плюс. Те първа има да се развива. Пожелаваме на Алма да се превърне в истинска муза и гигант в музиката. Или накратко, завършен музикант. Добре, че е Алма, за да се образуваме повечко с Виенското художествено изкуство. Но нека не се бавим и с 200 да преминем към номер 8. Взривоопасната опасната актриса Даяна Ханджиева е кръстена на принцеса Даяна. Животите на двете скъпи наследнички са пълни с толкова истории, че жълтата преса едва насмогна. Принцеса Даяна. Значи днеска добре, че съм си сложила короната. Даже аз съм си мислила, понеже много искам да имам момиче, най-вероятно би го кръстила Даяна. Обожавам си името и много се дразня, когато започнат да ми го бъркат с Диана, Даяна, Даная, Дария. Чакай. И двете жени живеят живота си публично пред очите на зрителите. Едната е принцесата на народа, а другата принцесата на фермата. На мен ми харесва да съм кръстена на принцеса Даяна и цял живот по някакъв начин се ме чувства по-близка, защото носи името и така нататък. Ми не е лош. Между другото, може би няма хубав образ, който да ми изниква първосигнално, да кръстиш дъщеря си на известна личност от това на принцеса Даяна. Има някакво страхотни кадър как танцува с Джон Траволта. И то в златната епоха на Джон Траволта, който беше съпредно го боляне с танците, защото имаше един период, който правеше поне 10 години, Staying Alive, Saturday Night Fever, всички тези филми, които бях свързани с танци. Има и много елегантни снимки, как двамата Даяна и Джон Траволта танцуват. Паш има толкова елеганс в движението, но толкова рафинирост и такава класа, че от една снимка ти си част от цялата тая красота. Нашето си Даяна може и да няма корона, но е истинска принцеса. Тя само с поглед може да направи колената на мъжете от кашкавал, а ако реши, може да ги смели и на кайма. Тя също така има едно благородно излъчване, много е нежна, много е финна, така че определено и отива. Принцеса, айде сега, ако бях кръстена на Рубината и Зара, сигурно нямаше да ми е толкова вау. Персонаж, образ, който е бил идеализиран до максимална степен в обществото, не познавам, не съм чел дори за човек, който да не е харесвал принцеса Даяна, до такава степен е била уникална. Пожелаваме на Даяна Ханджиева същия звезден живот като на принцеса Даяна. Не съвсем същия. След рекламите ще разберем кои са останалите родни звезди, носещи имената на български и световни величия. Не може пък само на чужденци. Аз много се радвам някой ден, ако някой кръсти детето си Балан, примерно. Отивам много на визията. Секси. Хубавичък е. А по-късно в студиото всички стават специалисти по всичко. Това е лесен въпрос. Да. Искам и на нас да ни е лесен въпрос. Ако... След ми се раз. Здравейте, мили мои сладки фенове. Дошла съм днес, за да ви покажа, че имате посредствени имена с посредствена история. Ако все още не се чувствате обидени и чакайте до края на класацията, все ще има за какво да се хванете. Днес говорим за български звезди, които са кръстени и на други популярни личности или образи. До сега говорихме за Румина Беселбано, разбрахме коя е Алма Малер и споменахме за българската ни знаменитост, принцеса Даяна Ханджиева. Продължаваме с номер 7. Едно момче е кръстено на неграмотно написана географска посока. Актьорът Севар Иванов е кръстен на хан Севар. Последния хан от рода Дуло. Секси. Много ми харесва. Аз съм за нестандартните имена. Рядко срещани, така че има отива. Наистина страхотно има. Не е нужно да мислиш за псевдоним, да. Отивам много на визията. Севар Иванов го знам. Хубавичък е.
Две хубави очи, особено едното. Севар има сини очи, но всяко око е с оттенък на различен цвят. Това му придава мистериозен чар и го отличава в театъра, особено в ролята му на Дориан Грей. Две хубави очи, особено едното е супер. Да, ми на мен синьото май повече ми харесва. Аз съм убеден, че само няколко процента в световен мащаб има такъв феномен. Това си е феномен, да имаш две различни очи. На днешно време се опитват много хората да влязат в някакъв кълъп, което е страшно безумно, особено. Също не особено и мъжете, жените имат някакъв много... Някои от по-младите, особено от това поколение, имат много грешна представа за това как трябва да изглежда, какво е да изглеждаш добре. Севар Иванов носи и духа на владетел, защото само на 27 години той е заместник директор на достолепния драматичен театър Никола Вапцаров в Благоевград. Тук може би малко се замислям дали името не определя човека, защото наистина едно такова силно име някак автоматически ти поглеждаш този човек с други очи, нали? Доста креативно, всъщност. Много е хубаво. Носи нещо царствено, носи история и някаква по-голяма стойност. Освен това е оригинално, не всеки втори се казва Севар. Готино, че няма умалителни тия имена прабългарските. Не можеш да му кажеш Севарчо или Севи. Естествено ще му кажеш Севар. Аз много обичам, когато се обръщат на цяло име. Както аз съм Калян, не да ми кажат Коки или Калянски или Кокич. Актьорът носи в себе си патриотизма на името си и дори е изигравал Левски в документалния филм 105 минути София. Да се надяваме скоро да има филм и за Севар Иванов. И току-що научихме, че има и други ханове, освен кварталните ханчета, но за да не навлизаме твърде много в патриотизма, нека залитнем на запад към една хубава жена. Джулия Бочева е кръстена на иконата в киното Джулия Робъртс. Това, което очевидно ги свързва, е фактът, че и двете са хубави жени. Разбира се, че е логично да е кръстена на Джулия Робъртс. Джулия е доста по-често срещано име. Представяйки си на колко години горе-долу би трябва да бъдат майка и баща, и да. Има предпоставки това дете да е една хубава жена, когато порасне, и мисля, че тук се е получило, не знам дали от името или от гените. Нащо си Джулия вече води американската си аташка с едно нещо. Тя може не само да играе, но и да пее, като един истински бонбон. Това е вече много интересно, как всъщност името и сякаш предопределя пътя, нали, за хората, които вярват в това всъщност. Като гледах Хубава жена филма, аз бях много малък и просто гледах тая жена и не можех да повярвам колко е красива с тия кадрици, с тия устни, тия скули просто. Всички знаем какво става, като се усмихне Джулия Робъртс, тя има такава уста, изразите много голяма, като нарисувана, че мисля, че всички помнят точно това, особено от зората на нейната кариера. За мен това е, може би, най-красивата актриса, дори по-красива от Анджелина Джоли. Сега много хора ще ме упрекнат, но аз наистина съм на това мнение. Много хора се чудят къде изчезна Джулия Робъртс през последните години. Който е гледал Шотландски боец, знае. Може да има само една Джулия. Така че, Джулиана Гани, паси се! Като че ли всичко е било предопределено? Джулия Робъртс, значи кръстимта Джулия. Мисли му, ако не станеш актриса. Наистина Джулия Робъртс беше... Или Джулия Робъртс, или Мелани Грифи тогава. А бяха двата варианта. Абе, хора, те си кръстават децата Шанел и Диор, пък Джулия. Пожелаваме на Джули да продължава да бъде истинска революция. По мои неизвестни и най-вече измислени данни, родителите на Джули Бочева са искали да й дадат презиме достоверно за Джулия Робъртс, но за жалост прякора устата вече е бил зает. Но нека не потъваме сега в нещо като смешки, а се качим на повърхността и преплуваме Ла-Манша на гърба на следващата ни звезда, за да се срещнем с един от най-известните британски актьори. Пловецът Антони Иванов. Да, доброто старо хубаво българско име Антони. Я да видим, дали може да познаете на кого е кръстен. Антони Иванов? Години ми кажи. Антони не е на Антони Джошуа, защото Антони Джошуа е Антони Хопкинс. Антони Хопкинс. Аз бих казал, че ако мой приятел кръсти детето си Антони, ще кажа, че е на Кидис, но в случай може би на Хопкинс. Антони е кръстен на големия сър Антони Хопкинс.
И докато сър Хопкинс не може да бъде стигнат от конкуренцията, нашия си Антони не може да бъде стигнат по принцип. Е, той не е станал актьор, но пък за сметка на това в своята си кариера като пловец се представя повече от достойно. Вече не знам колко национални рекорда подобри това момче. Ехе. Добре, много хубаво. Хората си имат някакви идоли и кръщават децата си на тях. Няма нищо лошо за това. Е, сър Антони Хопкинс, какво да кажеш? Името е страхотно, така си бях кръстила и котката. Тя беше с месеци. Тя беше между Антонио, Бандерас, между Антони. Харесвах си едно момче, Антони тогава. Котката събираше много, много личности, които харесваме. Антони Иванов е най-добрият ни пловец в категория Butterfly. Нали се сещате? Онзи стил, дето никога не сте сигурни точно как работи и какво точно е практическото му приложение. Butterfly. Пробвал съм го. Много вода глътнах. Пробвах го и после пак продължих по гръб. Какво по-хубаво това да си, да ти е най-добрата дисциплина, най-трудната такава? Абе, ръцете изведнъж отгоре, пляскаш, какво ста с краката обаче, как да се дигна така на го. Голяма драма е. Е, със сигурност има топ тяло. Ехе! Как изглеждаш? Зашеметяващо. Други думи няма. Антони Иванов може да няма кинославата на сър Хопкинс, но всеки път, когато нашето момче си свали ризата в готовност за скок, всички дами в публиката получават бътерфлайки в корема. Винаги съм искала да се науча да плувам, но всички учители са ми казвали, че за моята височина дъното е твърде близо до повърхността и мога просто да си ходя по него. И понеже с този хумор стигнахме дъното, съвсем логично е да поговорим и за политика. Актьорът Август Попов е кръстен на немския социалист Август Бебел. Сигурно усещате, че тук има история, но няма. Той просто е кръстен на немски социалист. Кое не е ясно? Окей, супер. А звучи ми като да много да харесва делото на този немски социалист. Е, добре, ако се казваш Август, не е ли по-готино си кръстен на император Октавиан Август, а не на немски социалист? Интересно е как го наричат на галено, между другото. Август, чу. Гуси. Аги. Като се има предвид, че Август е един от най-видните протестъри срещу социализма, да си признаеш тази фамилия, трябва да си куку. Имаше наскоро такова меме в интернет. Ало, кой се обажда? Август. Добре, аз съм Юли Тонкин. Всъщност, императорът Октавиан Август, след като Гай Юлий Цезар си е сложил името за месец Юли, той е казал, и аз ще си имам месец и с това имаме Август. Да, обаче как се казва това ето кръстил декември? Когато е бил в училище, е трябвало да избере как да се казва Август или Бебел. Това е доста странно, защото днешно време в училище се избиват да се записват Анни Мари, Антон Константиновци и Гошо Иван Андрей Пенки. Някои са кръстени на изключителни дейци, оставили отпечатък в световната история, а други на котки. Но стига съм мъркала, ами да преминем към едно друго име, което може да е често срещано, но когато легендите говорят, водещите мълчат. Чаровната Лилия Маравилия е кръстена на легендарната Лили Ванкова. Ето това име е добра орис за актриса. Да бъдеш на малкия екран десетилетия. Като кажеш легендарната водеща, би трябвало да я знам. Но истината е, че знам само Лилия Маравилия. Един канал, едно предаване максимум две, една водеща максимум две. Така че няма на кой друг. Само на нея. Абе, разводни се малко при водещите положението. Има някои тежки персонажи. Нали не е нужно да цитирам сега? Лили Ванкова е възпята в класиката на Тодор Колев «100 кила ракия давам, само да те притежавам». Това е романтика. В днешно време няма такива джентълмени. Красива жена е била, що пък да не се кръсти, не може пък само на чужденци. Аз много се радвам някой ден, ако някой кръсти детето си Балан, примерно. Нещо аристократично носи в себе си, в същото време много мило, хем детско, много особено и доста дълбоко като
като характер, ми се струва. Все пак, дори да имаш най-невероятното име на света, най-красивото, ако не ставаш като човек, какво значение има? Лилия е омъжена за италианския бизнесмен Лука Маравилия. И сега е Лилия Маравилия. Явно Лилия си избира мъже по името. Така че внимавай да не сгазиш Лука, Лука. При Лилия Маравилия фамилията е доста по-запомняща се и много красиво съчетание между първото и второто име се получава много звънко. Лилия е двукратен носител на Икар и любимец на сърцата на публиката. Икари, любов, дрън-дрън, но 100 кила ракия, съси 100 кила ракия. Казват, че ако кръстят някого на твоето име, или си оставил следа в историята, или си просто бабата на този някого. За съжаление, следващата звезда е ограбила този шанс от баба си, за да го връчи на майка си. Дай ми време да премина. Бело Слава е кръстена на героинята на майка си от филма «Сватбите на Йоан Асен II». Анета Сотирова преживява ролята на дъщерята на Йоан Асен вече близо 50 години. Явно е била доста вдъхновена от тази роля, за да кръсти дъщеря си по този начин. Белослава е много готино име. Да кръстиш детето си на свое превъплъщение. Хитро. Може би някой ден ще го използвам. Много ми харесва тази история и смятам, че тази съдържателност се е проявила и в това, което самата Белослава е. Майката на Белослава е актриса, а баща е и психиатър. Сигурно за това тя е толкова артистична и едновременно с това ефирна и унесена в изявите си. Не знам дали баща й помага, но тя може би го носи вътре в себе си. Тя може би е достатъчно балансирана и затова и излучва точно баланс, спокойствие. Може би не е лош вариант да има някой да балансира. Артистичното понякога, знаеш, тега се отпуска. Перфектна комбинация. Аз ако си намеря психоаналитик, ще съм поне... Все тая. Белослава е нежна, чаровна и аристократична, което напълно отговаря на името на една принцеса. Така че тя е спазила договора, който майка ѝ е подписала факта и зараждане. Не само заради това, че е изиграла ролята и вероятно така много е била пленена от актьорската си игра и е влязла в филма, както се казва, а и може би просто я е харесало името, като се замислиш колко добре звучи. Аз си мислех, че просто е съчетание между бяла слава. И понеже много хора не разбират титлите, нека ви кажем разликата между това баща ти да е цар или крал. В единия случай получавате Белослава, а в другия депутатска щерка. Жестът е много мил, но майката на Белослава не е първата, която кръщава детето си на герой от екрана. Има цели квартали с 20 годишни ричовци и брукли. И сега е време за номер едно. И това номер едно е двойно. Завършваме ударно. Фамилия Булери. Тежката категория на имениците, които са кръстени на цялата българска история. Бетон. Това е най-българското семейство. Супер имена. Мъжки имена, достойни имена. Това е страхотна традиция. Дай Боже да я продължат. Децата на Тървел Пулев са също с древни български имена. Аспарух, Калоян и Самуил. Дали и те ще станат боксьори, един бой знае. Бог. Един бог знае. Няма как да търсиш умалителни на тия имена, дори да намериш то някак не върви да му кажеш на Аспарух. Пушо. Без да си говорим на Галено. Там няма Галено. Много е хубаво, когато кръщаваш децата си на български владетели. Носи сила, носи българщина и знам ли някаква пак историческа стойност. Кобрат е суров, но Тервел е бърз. Вече е взел половината имена на български владетели. За Кобрат остава успокоението, че поне гъмжим от Марии и Ирини. Може и Мария Луис. Аз вярвам, че това нещо дори ще се завърне. Дори мода да стане. Аз нямам против да стане мода, защото от това по-хубава мода здраве му каже. Много ми е интересно на къде ще продължите. Но разчитам на теб да ми кажеш, когато взема това тежко решение. Кобрат все още няма деца, но той признава, че е готов. Така че можем само да му пожелаем следното. Мачкай чаршафите, Кобра!
Ето това се нарича да ти набиват историята в главата. Това беше всичко от тази Одисея от именници. Класация на звезди с странни имена или с такива кръстени на далечни исторически личности. Класация пълна с горди родители и сърдити баби и дядовци. Време е да напусна екрана ви, но вие не тъжете за мен. Или потъжете. Няма нищо лошо да пуснете по една сълза. Аз ще съм тук отново следващата седмица, просто защото живея в това студио. Вие обаче не сменяйте канала, защото след рекламите ще имате възможност да викате, псувате и залагате на най-хазартната битка мъже срещу жени. Чао и ще ви липсвам!